за председател на агенцията да бъде избран господин Делян Славчев Пеевски. Предложението на господин Орешарски, уверен съм, е сериозно премислено. Ко? Не. Това е предложение на Орешарски. Да, министър-председателят го внесе. Кога? Влезе при вас и при Местан и ви изненада с това. И кой е автора на идеята? То беше обсъдено и с мен, и с лидера на другата партия, която носи отговорността за управлението. Аз даже мога да предположа, но само да предположа, това може би е самономинация. Ако това ще ви успокои, аз предложих Делян Пеевски. Разбира се, че е предложение на Движението за права и свободи. Един месец по-късно по телевизията да кажеш, той премиер Орешарски не обясни ли, че всъщност господин Местан кой е предложил? Така се решават нещата в една цивилизована европейска държава. Да влиза в клиника за лудница. Господин Местан, защо близо 90 дни трябваше да се крие това, че ДПС са автори на идеята Делян Пеевски да бъде предложен за шеф на ДАНС? Мен обаче ми мирише на квази въпрос. Ако те пласти един шалок, тогава ще видиш. Близо 90 дни се криеше кой е автора на идеята Делян Пеевски да бъде предложен за шеф на ДАНС. Ко? Не. И кой е автора на идеята? Според Сергей Станишев, ДПС. Защото следва ДПС взима властта! Много силно се надявам господин Сергей Станишев да е имал предвид единствено безспорния факт, че в мен е концентрирана властта, не е в вашите депутати. Искам да ви знаете. Господин Делян Пеевски, да, последователни мандата, е народен представител от парламентарната група на Движението за права и свободи. Искате ли да чуем какво каза господин Станишев, за да бъдем съвсем точни в коментар? Ко? Не. Кой е човека, който на някаква среща, може би, изрече онова име, което взриви държавата? Този въпрос е коментиран нееднократно. Кога? Но не персонално. Разбира се, че е предложение на Движението за права и свободи, защото господин Пеевски е депутат и част от ръководството на ДПС. Що лъжи? А какво пречи на премиер Орешарски да даде този прост отговор? Чия е номинацията? Аз мисля, че го е давал. Кога? Трудно ми е в момента да кажа кой за първи път е споменал това име. Кажете истината. Ко? Не. Искате да излъжа? Не искам истината. Разбира се, че консултирано и с Персонално лидера на ДПС да разбираме, така ли? Разберете го както искате. Защото следва ДПС взима властта! Въпросът за това кой е номинирал господин Делян Пеевски е изчерпан с отговора на господин Пламен Орешарски. Вие не отговорихте на въпроса. Добре, да приемем, че ще задържа отговор. Защо? Защото считам за некоректно да питаме каква е истината. Той не даде отговор. Той даде отговор точно в това студио, макар и пред други водещи. Трудно ми е в момента да кажа кой за първи път е споменал това име. Кажете истината. Ко? Не. Искате да излъжа? Не искам истината. И каза, че ще излъжи. Що лъжи? Господин Станишев възприема господин Пеевски като част от ръководството на ДПС. Господин Млад Мерин. Не знам. Ако ще е като грешка на език. Не знам, питайте го него. Граматически. Аз казах, че няма да влизам в спор с господин Станишев. На 12-ти, освен за мене и за Халил, и за ДПС, гласувате за вас, нали знаете? Защото следва ДПС взима властта! А истината е онази най-неприятна дама на света, която всеки политик като я срещне и си отмества погледа, защото не може да удържи на нейните очи.